казах му какво може да направи неговата жена, ако беше останала. Не с един, ами може би с 10 ще да ходи. Тя е и казва им хора, виж, 15 годишна ненаситна. Защо ще кажеш така? Дойде време, почина бабата на моята жена и моята тримата вкъщи. Тя напротив казва им хора, виж, вярвайте ми, не ми вярвайте. Така се зарадва, че няма ти на представа коста. Много се дава. Смате, тя ми каза така сега. Ох, ми ана сигурно амел, сигурно та бира е дансура амел. Защото тогава бабата още беше жива. Нали моята като ти ги. Мушким, нали ще ги гледа там, ще ги лекува. Пира е намял ми анас. Мека те си йом карига, натраш. То деди ни ти нам кедал. То заради мен, амен каза, така сега ни се осмей, ема целува. И ти нам кедал, дуен ги нам кедал. А ча чубука, мека на митро, пина вас, на кето чубука, тирека на козайка хайка. Бука ли сте диги? Одушам, лески да обнимание, керава пена обръща. Ханам, заминахме един ден на работа, връщам се от работа, ама вече тук е в тая фабрика. Сутрин заминахме на работа, че тогава. Сутрин бяхме първа смена. До обяд до 2 часа. Идвам и вкъщи. Гледам, тя се дигнала килими, дигнала пердета, майнала всичко. А пък вътре всичко беше чисто. Жена ми всичко вътре чисто, пъде ден остави. Той, което оставила там по стените, по той, тя ги махна. Фърли ги горе, на горния етаж. Ама защо ги махна тези работи? Жената беше подредила. А, така е по-хубаво, тя няма да има един месец, аз ще правя къща, както аз знам. А все пак, нали, правя с нея. Викам, добре, ма прави както искаш. Не си ни такова. Тама, сега, стана вече време да си лягам и хора. Сега, горе са дженги сега. Научно го правите ви нещо. Като се качи горе с Дженгис, почва ох, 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 ама на силна глас. И правиш и тя се свършваш и на, там свършаха си работата за ритем с Дженгис. Лапто, уморено и ляга да спи. Дженгис е. Чакай да намали малко, но че много трудно. Даже не знам след и лайфа ми дали ще мога да го пуснате и до таковата. Но сега да чуете, да знаете ти. И сега, Дженгис, те си лягаха долу горе към 9 часа си лягаха ти. Горе до 10 свършваха всичко и Дженгис заспиваше. Обръща си, заспиваше. Почва се трябва, чика. Буба, шукара, ето ки шундама. Сара охладен. Та сара тук е да мохлен кидя. Яво, манге. Олдуче, ох, ма ми е мангал, манги дам кери си. Здравей, един там от работа. Дженгис, докато е в банята, вижте какво става през деня. Дженгис, докато е в банята, аз я перим шоеве. Оправим си работата, не си. И свършваме. И се качвам аз горе банята, я се къпя. И така, давай. Ох, будь се ви един пина, към написам, манги пина. Даре пина, де манги кан шукар дума пина. Яс манги шукар лафе пина. Кузум яс манги. Мие башима кан кузум яврум. О, бут шукар, валла билля. Бут шукар яла манги кана беса манги кузум яврум. Бут севини едим. Бут манга вот от. На мене го казваш това нещо. А да ви, ако почнем да ви кажа, да ви казвам какво е, какво искаш от мене. И аз съм, тогава прави си работата. И прави, изпращах. Изпращай ми снимка телефона си, да го видя, да тепеле, да го кажа, бавале. Будь се верим, лен, ти ди каулен, бичаулен, мани. Снимка, шта е бичалава снимка, ти ли чил? Ама, шо шукар си, яла бута, шо шукар си? Тъй, бе. Бичал, мани, то идос. Ти ли кал, айде листа, пращах да вижда. Там казваше ние приказки, разни приказки казваше. Значи толкова, тя толкова, значи тя толкова, той лапи 15 годишно. Преспиваше мъжа си, вижте. Преспиваше мъжа си и почеше да се чати с мене. До 1-2-3 часа си чатим с нея. На другия ден, давай, яла, давай, работим. Двамата.
Това какво ще каже ти? 15 годишни ти това да го прави. Ха? Тя бе, виж, казвам ви го. Тя е ненаситна, напълно е извратена. Вижте хора. 15 годишни дете, кой може да ми каже? Значи, правих ми там работата, отпред, после започна да иска тука, айде там давай вече. Един ден в банята, Дженгиз беше заминал там, Леля си мисля, че беше заминал. Бая ли не го нямаш около 3-4 часа го нямаш, само двамата бяхме. Тя влезе в банята, но тя не се преснимат, не влезе си в банята, са къпи, са влечи, аз си влезох в нея при нея. Най-спокоен, дик се опарни, бул си имам. Къв бял гъс имам, виж. Дай да видим това, дай да го видим, дай ма, дай ма. Полека, намаза се, айде, давай там. И после, нали, защото бая се озори, да е между другото. Зор на сила, нали, в първи момент. На сила става, нали, първи момент. После сит няма. Отначало беше на сила, на зор, и на... го направихме. И потече кръв от газа. И каза, не щеш на цял свят, че кърви в газа. Зор Ландън, вика. Зор Ландън, наистина. Вярно е, че Зор Ландън. Ама Туманган кока. Намите манга. Туманган. Ахез? Намукан туки танка на гирди. Майтап там биле, майтап кизис манган, деме кан пенса, билем со. Така ли беше ма? Киде си я, че? Киде си я? Ха? Какви са тия глупости да разправяте? Той не било така, но и не било така. Той е всичко, което е станало е така. Така е. Ти? Аз виж пак, аз съм хора, аз съм мъж. Аз съм мъж. Сега, аз съм си подсигурил детето, има всичко това. Утре други ден пак ще се намери, свясна. Вярвайте ми, ще се намери свясна. Ще се ожени. Жена ми си е жена. Цял живот е подир него. Аз останах и съм готов да платя тая цена. Виж, казвам ви го. Аз съм готов да платя тая цена. Първо, загубих семейство, загубих дете, загубих жена. Първо. Второ, загубих уважение, загубих приятели, загубих роднини. Всичко загубих. Останах като на след полето едно дърво. На след полето.